Ja, гледай. Колко много? Гледай направо назад и се дръж. Ма колко да те е страх, погледни и виждаш опашката на коня и виждаш... А, тя кака ти се скри. Не, не тръгвай да, се, да си сменяш краката без да се ти каза. Добре бе, обръщай се. Готова си, обръщай се. Кой? Никой няма такова, щом те е страх. Давай бе, ай се носи на парзалката. Браво, вече носи обаче. Сега ли, не е страшно. Браво бе, айде ли. Хайде, Анди, движи се. Кръста, краката, гледаш напред. Кръстата ти. Лиска си спира в кисло там през цялото време и се търка главата в него. Еми. Любов някаква. Трябва да кажа, че много те слуша, тъй че не се оплаква. Окей. Тя е спряла един път в кисло там. Сега, ако дръпнеш по-настрани, изправи ръката от лаката и дърпай настрани, за да завие. Довиждане, Анди. Много ни беше приятно. Поязди при нас. Чао! Хайде, измисли маневра. Наляво или надясно да се върнеш при нас? Откачи се. Развъзва се. Нещо. Ама страшно.